Здравейте, дами и господа, аз съм Савели Тимохов. Вие се намирате на канала България Микс. Това видео ще е за протеста в Пловдив, който е на 13 август 2020 година. Надявам се, че ще ви хареса това видео, натиснете лайк и се абонирате за моя канал. Благодаря ви, ние почваме! Има такава надпис, прецедента се към нас, протести Пловдив. Това е страницата във Facebook. Има и телевизия, вече е пристигнала. И ето там ще правят репортаж по BTV. Ще започне от 7 часа протеста. Хората вече са се събрали, има и полиция. Натам събрали се хора. Здравейте! За протеста ли са дошли? За протеста, моето дете. Добре. Протест. Срещу корупцията и грабежа. Супер! Какво очаквате от този протест? Очакваме моето дете да дойдат такива млади хора като теб. И да дойдат да ни управляват прозрачно и европейските пари, да ги харчат така, че да има за твоите деца и за твоите внуци, а не след това те да плащат дълговите на бащи, дядовци и така нататък. Добре, много добре. Ако бихте се оказали пред Бойко Борисов, какво щяхте да му кажете? Щях да му кажа, че е Бай Ганьо, доказано Бай Ганьо, признати от гърци, от българи, от всичко. Срам за България! Добре, благодаря ви. Хубава вечер. Довиждане. Те, на протеста ли са дошли? Да, на протеста. А какво очаквате от този протест? Нека на глас да кажем... Браво! Благодаря ти! Четвъртък ще бъдем тук да стоим на стойте на демокрацията. Ще показваме на цяла България, че имаме будно гражданско общество. Да е ясно. Години не се е махнала от нещастната ни държавица. Така че сега аз искам оставка на всички. Оставка! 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 България ще се превърне в Титаник, защото богатите ще се спасят, а наши не останете да умираме тук. Оставка! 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 Ще смутрите и ще приключиш с тях! Бойто край и няма да се откажем до тупка! Оставка! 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 Оставка!
Здравейте. Очаквате другия край на протеста, така ли? Да, да. Супер. Значи това е хората, които са всеки ден са тук, нали? Да. Да, и те идват, които всяка седмица. Да, всеки ден. Ага. Мерси, пожелавам. 36 дена. Ти ли повече поредаваш? А? Ония ден так гледах. Кое, кое? В YouTube. Да, да. Ти ли си? Да. А, здравей. Супер, здравейте. А искам да го питам. Ако бихте се оказали пред Бойко Борисов, какво щяхте да му кажете? Моментално да си подаде оставката. Да се върне обратно в канализацията, откъдето е спълзяла тая мутра. Това ще му кажа. Той е спълзял от андерграунда и с чужди сили се възкачи на това, да турмози българския народ и да го ограби до последна монета. Това ще му кажа. Мерси. Ако биха се оказали пред Бойко Борисов, какво щях да му кажете? Ще му кажа, че човек вече на възраст, 62-3 години, да се гледа внуците и аз ще искам лично пълна ревизия на управлението. Пълна ревизия. От европейските институции. Само това. Ако те кажат, че има причина да отида там, където ще се чуе сега, да ходи. Ако не, да се гледа внуците. Добре. Но искам ревизия, пълна. Аз на Исус няма да говоря. Разбирате? Да. Ревизия, нека тя да кажа. Доколкото знам, на този протест ще участва и директора на гимназията, на английската гимназия, господин Радев. Аз се уча там. От едната и от другата страна. Това, което виждаме в момента, е явна проява на желание да има агресия. Оставка! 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 Ако бихте се оказали пред Бойко Борисов, какво щяхте да му кажете? Свещи, цветя, за Бойко тиквата! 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 Свещи, цветя, оставка! Оставка! Здравейте! Ако бихте се оказали пред Бойко Борисов, какво щяхте да му кажете? Брат, къде я знам? Да дава оставка, те ти си за... Какво да му кажа? А вие? До кога да си почувам, мори се много ясно. Добре, мерси. Чисто по-човешки. Мерси, хубав вечер. Мерси, брат. Браво! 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 Вие се оказали пред Бойко Борисов, какво щяхте да му кажете? Ми оставка и затвор. За Бойко Борисов. Мерси, хубав вечер. Хубаво. Да, на този момент моето видео свършва. Надявам се, че ви е харесало. Поставете лайк и се абонирайте за моя канал. Благодаря ви много. Чао!